Та хора, добре дошли в каналът Моето добро село. И сега ще ви гледаме едни нови примамки, които може да си ги запоръчате. И това е една нова примамка, която е хубава. Има мини стари. Тази е с едни кутии. Сега ще ги отворим. И такъв начин ще ги отворим. И ето. Отворихме и важдам първата примамка. Ето е тя. Тази е за фащане за големи рибки и малки. Имаме и още едни. Тази имаме най-хубавата примамка. Тази е най-добрата. Само не си ги заклещайте, защото много пъти съм си го направил това. Болки имам. И тази е най-хубавата примамка, която баща ми я загуби. И такова сега ми се озова при мене. Има и една. Това е същото. И има мини стари. Това мисля, че е ново, не знам. Има мини такива стари. Това е най-ново. Има едно ново. Такова. И също това е това е най-голямото. Поръчайте си ги, ако искате. И това беше видеото. Абонирайте се за канала от мен. Чао! От мен, чао!